Аз съм Евгений. Другата седмица ставам на 25 години. Чист съм от 6 години и половина, ще стана другия месец. Започнах употребата си много рано, някъде на около 13 годишна възраст. Бях запознат с веществата от разни приятели познати. Причината да започна да употребявам беше, че имах малко по-тежко детство, имаше проблеми вкъщи и така нататък и търсех отдушник просто, предполагам като много други деца. И в началото беше забавно, нали, за разнообразие, тинейджърска история, всички знаем как е, с времето почна да става по-сериозно. В началото веществата бяха по-леки, марихуана, алкохол, бира и така нататък. Доста бързо започнаха да ескалират по-тежки вещества тип амфетамини, метамфетамини, MDMA, екстази, по-натам анаболни стероиди. Общо взето единственото, което не съм употребявал е хероин и метадон, може би защото нямах време да стигна до там. Смятам, че ако бях спрял по-късно, може би ще да стигне до там. Още някъде на 18 годишна възраст започнах да усещам, че нещата не върват добре въобще, понеже живота ми се разпадаше, нали, в сравнение с другите ми съученици. Техният живот се развиваше, нали, имаха някакви постижения, докато аз се самоубивах, общо взето буквално, и се опитвах да се докарам до лудост. Нали, зависимостта ме беше докарала до тотална лудост и просто реших, че ако искам да постигна, нали, нещо в този живот, трябва да потърся някаква помощ задължително. Всъщност тогава си признах пред нашите, аз доста ме укрих от тях много години, имаха подозрения, фащали са ме няколко пъти, но винаги оправданията бяха хиляди и много лесно си измъквах. Нали, от самата истина, тогава всъщност на 18 годишна възраст потърсих помощ от тях. Първо идеята беше някакъв вид терапевт, но когато ми споменаха, че има такова нещо като терапевтична общност, нали, някакво място, където е изолирано, всъщност аз това имах нужда, понеже имах много проблеми, нали, на този етап вече, имах нужда малко да се поизолирам някъде. И общо взето, още преди да влеза в терапевтична общност, ми обещаха, че ако правя, нали, ако следвам насоките, които са ми дали, ще има успех и точно така и стана, за което съм много благодарен. Нали, много ми помогна самото място, че имаше много други хора като мене. Разбрах, че зависимостта е болест. Това всъщност е, по мое мнение, много голяма стигма в България, като цяло световно все още. Хората не си дават сметка, че това е болест. Зависимия обикновено е доста лесна мишена и тия хора няма как да бъдат нали, ресоциализирани, ако не им се обърне внимание като хората. Та много ми олекна, когато разбрах, че всъщност не съм лош човек и това е някакъв вид проблем, нали, някакъв вид болест. Да, общо взето Биоаниадски много ми помогна за главно да се ресоциализирам, понеже аз бях придобил разни навици как да оцелявам на улицата. Нали, как да оцелявам общо взето, въобще не говорим тук за някакви социални умения базови, нали, кражби и така нататък, лъжи, манипулации, въобще човек негоден за обществото. В Биоани най-главното, което ми помогна, беше да тези всички крайности малко да се вкарат в баланс, да се вкарат в ред, нали, и после последващата терапия, която беше ресоциализация на дневния център, нали, и съответно една доста голяма трезвеност, понеже 9 месеца горе в изолирана среда. После аз реших да изкарам още 9 месеца на дневния център, макар че програмата е 5 или 4 месеца, не си спомням, че беше преди няколко години, но реших да изкарам няколко месеца отгоре, просто понеже се чувствах, че още не съм готов да го напусна. Иначе това беше може би най-доброто решение в живота ми. Сега аз успях отново да си изграда живота, следвам си мечтите, те ми се сбъдват и така нататък. Нали, разликата е коренна разлика от небето до земята, нали, от това почти да вляза в лудница до това да съм един пълноценен млад човек. Наистина разликата е доста голяма. Сега в момента живея много по-различен начин на живот. Живота ми не започва с това да се чуда откъде да си намеря наркотици, как да си намеря пари за наркотици, кой да ползвам за да се здобия с наркотици. Почва си много нормално.
Имам си дългогодишна сериозна връзка. Предстои ми да се сгодявам, надявам се скоро. Имам си супер кариера, сбъднах си разни мечти, направих си рок банда. Цял живот исках да си направя рок банда, но потребата ме спираше. Въобще се чувствам и изглеждам както не съм си представил, че мога да се чувствам и изглеждам преди в употребата. Естествено, много голяма част от това, нали, го давам на моето започване на лечението ми в Билани, защото това ми даде тая основа. Научих много неща за себе си там, сега се познавам доста по-добре. Като съм трезвен и чисто толкова години, изобщо не означава, че ми е перфектен живота, пак има трудности, нали? Пак се сблъсквам с предизвикателство, но няма нищо общо с тогава. Не е този ужас, който беше. Доста по-благодарен се чувствам и разбирам себе си и хората около мене доста повече.